Хора, които не са приемали Исус за свой Господ и Спасител, застанете пред. Заповядайте. Застанете тука. На този човек може едно сточе да му дадем, че не може да ходи. Така, чакам още малко. Там още някой беше вдигнал ръка. Защо казвам? Защото ако теб те е срам от Исуса, если ты стыдишься от Иисуса, Исус се срамува от тебе. Исус тоже постыдится от тебе. Изцели на Божа. Изцеля меня, Бог. В кръста ли ти е проблем? Алелуя. В кръста? Какво има на кръста? Не знаеш кой има? Болите. Болит тебе. Господ изцелява. Има ли едно? Бог изцеляй. Може ли сестра да станеш? Да седне човек. Каждая немощь и болезнь в позвоночнике, вон! Да се наместят пръщи и дискове, да бъдат изцелени в името на Исус. Възвърки в порядке в имени Исуса. Бъди изцелен. Будь изцелен. Изцелен. Тази болест немощ вън от него. Вон, победа немощ и болезнь на тебе. Духата болестта излиза от него. А дух болезна на... Вон! Уходит вон! Излиза от него. И не се връщай в него. Вставай! Вставай! Върви! Давай, ходи! Върви! Господ ти се! Алелуя! Направи така. Така. Вот так. Така. Так. Другия крак. Алелуя. Другую ногу. Другия крак. Без страха. Без страха давай. Наведи се малко напред. Изправи се. Алелуя. Има ли промяна? Каква е промяна? Що за промяна? Да, Бог. У меня нет. Слава на Бог. Я на Бог. Болезнь больше. Брате, вземи си патеричката и бъди благословен. Бъд благословен. В името на Исус. Радваш ли се? Казвам му стани и той стои и се чуди. Я говорю ему, встань! Обаче Бог те изцелява, но Бог изцеляй тебе, като изпраща Словото си. И каким образом он дает слово свое? Слово говорит тебе. Стань и ходи. Стань и ходи. Как исцеляешь Иисус? Как исцелял Иисус? Как Бог сказал, стань. Что говорил? Стань. И ходи. И ходи. Я ходи, да не можешь не ходить. Ты нормально ходишь? Я свободен, да ходи. Давай, да ходи, немного. Ладно, сэр. Е, не дей така, че ми става мъчко, да ти гледам така. Стига сега, няма плача, но тук да се радваме. Давай да дадим. Не будем плакать, мы благодарны Богу. Он нормально ходит. Да, верно, человек. Вообще, это чудо, чудо. Дай ми на какой человек тук. Кой? Если твой род. Ти кой си? Ева да те чуем, дебе, какво ще кажеш? Давай, услышим. Има ли разлика в него, че нещо? Голяма разлика има. Каква е разлика? Той не може да остане. Он не може остане, въобще. Ходи се с патрица, виси петло ми, помоли петло колата. Очень тяжело ти да се. Така се. Това май е, жената ли е това? Жената и си. А, бе, че те повече говорим. Те сега всички приеха Господа. Моего мужа чудо, это чудо. Прямо чудо стана с вами. Это вообще чудо. И той не можеше да мърта. Он вообще не може двигаться. Он не може встать сам от кровати. В туалете не казва сам. Один. Направиха му и не следване с го до гърба му взеха. Они делали изследвания. Резултата. Съмняват се за най-лошото, но сега е... Кое това най-лошото? Рак. Рак. Они изследвали его для рак позвоночника. Айде сега да видим. Так да се разходим с тези, да разходим.
Аллилуйя! Бог любит тебя! Слава, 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 слава на Христа. Слава, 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 слава на Христа. Седнете си на място и бъдете изцелени в името на Исус. Сега кажем слава на Бога. Говорим слава Богу. Это Бог делает. Ты усетили нечто в тебе? Ты почувствовал в тебе что-то? Какво усети? Что? Нечто излезло от тебе. Что-то вышло от меня. Кога излезе? Когда вышло, как помолиться? Да? Аз видях, че излиза от тебе. Я видел, что выходит. И ръката ти така дърбереше. Твои руки так трепеше. Защото излизаше това демон от тебе. Потому что это демон вышел от тебя. Той е дух на смърт и разрушение. Дух смерти и разрушение. Излезе за слава на Бога. Это для славы Бога вышел. Седнете сега.